В нощта на петък срещу събота в спешната помощ в Дулово е приет 46-годишен мъж с повишено кръвно налягане. След направените на място изследвания става ясно, че е с остър инфаркт на миокарда. Губи съзнание и фелшерът на смяна Георги Георгиев започва реанимация. Той казва, нали, че пациентът е зле, че положението е тежко и съобщава реално за неговото състояние на близките. И синът му, вече не знам на какво основание, го напада, го удря в лицето. Колегата почва изкървена от носа, но в същото време продължава реанимацията. Вложихме всичко максимално, което беше в набора ни от лекарства и от възможностите ни за реанимиране. За жалост, казвам пак, значи финала беше неприятен за и двете страни. Никога не сме отказвали помощ на близки и на роднини и на пациенти. В община Дулово линейката е само една, а обслужва 28 населени места. В нощта на нападението е била с друг пациент в Силистра. И повечето адреси, къде ни викат, са фалшиви за кръз, за дискови, лъжат, че са болни, лъжат, че са припаднали, де-факто няма нищо такова. Обичам си работа, но този стрес не се издържа. Имам заплашвания 3-4 случая и после сами не може да се работи. Сам човек в спешна помощ не е никакъв екип. Доктор Зайдени Хат е най-младият член на екипа. Там е от около 7 месеца. Разстроена е от проявата на насилие. До вечера съм нощна смяна и ще дойда с нежелание на работа тази вечер. Нямаме охрана, нямаме камери, нямаме паник бутон. Ние сме длъжни да се справяме сами с всичко. Младежът, посегнал на фелшера, отказа да застане пред камерата и да разкаже своята версия за случилото се. Не е задържан от полицията, но се води до съдебно производство.